Здравейте, приятели! Добре дошли отново в кухнята при Галя. Днес ще си приготвим едни пълнени гъбки с заквасена сметана и кашкавал, запечени на фурна. Тук съм приготвила гъбки, които съм ги измила предварително и подсушила. Около 50 грама кашкавал, 2 супени лъжички сметана заквасена, сол, черен пипер. Включвам фурната на 200 градуса да се загрява. Вземам си гъбките. Подготвила съм си тавичка с фолио. Вземам си гъбките. Сега ще ги посоля първо. С малко солчичка, сол, черно пиперче. Слагам в дупчиците и ще сложа сметанка. Така да се затвори дупчицата. И така, докато напълните всички гъбки. Всички гъбки си имат сметана. Сега ще им сложим и кашкавалче. Печем на 200 градуса, докато омекна и се запека. Ето така изглеждат готовите изпечени гъбки. Пекла съм ги 25 минути. Вие, ако искате малко по-запеченички, можете да ги оставите за 30 на минутки. Гъбките са подходящи както за гарнитура, така и за основно ястие. Тук съм си подготвила една чиника, където ще ги сервирам. Може да изненадате приятно гости, своето семейство. Ето, приятели, това е от мен за вас. Да ви е вкусно, сладко, харесвайте, коментирайте. Ако не сте се абонирали, моля, направете го, подкрепете канала ми. Очаквам вашите въпроси, мнения. До нови срещи! Да ви е вкусно и сладко!